Radio Binar. No se ha conseguido. Si no existe ningún trasfondo, si este resultado solamente es producto del... Куриозен футболен матч с много голове. Това е срещата между Испания и Малта от декември 1983. Двобоят се състои в Севилия и от него зависи класирането на фуриите за европейското първенство във Франция. До този момент испанците изостават на 3 точки от Холандия и победата им е задължителна. Но не е достатъчно. Испанците трябва да вкарат 11 гола, за да имат по-добра голова разлика от Уалетата. Именно това се оказва големия проблем за Испания, защото до този момент никога в един матч не са били вкарвани толкова попадения. Драмата в Севилия е пълна. Малтиецът Де Джорджо получава жълт картон за бавене на играта още в петата минута, а испанците пропускат и дуспа. За капак на всичко Малта стига и до попадение, което прави задачата на Испания още по-комплицирана. Защото необходимите голове стават 12. В крайна сметка домакините успяват. С 4 гола се отчита звездата на тима Карл Сантиана, а след мача в Холандия подозира двата тима в оговорка. Двобоя дори попада в топ 10 на най-големите скандали, но е факт, че в Испания го приемат като истинско футболно чудо. До такава степен в Испания са щастливи от този резултат, че всяка година датата 21 декември се чества наравно с коледните празници. Фиестите са луди, по-испански, а преди няколко седмици се навършиха 30 години. Юбилей, който беше отбелязан с пищен коктейл в редакцията на един от най-големите спортни всекидневници в страната, мадридския АС. На него присъстваха голяма част от футболните звезди, взели участие в този матч, сред които Сантиана и Камачо, които са също така легенди на Реал Мадрид. Изобщо фиеста по-испански. Observen ustedes las imágenes, el público en el terreno de juego celebrando el triunfo del equipo español.